Електронна търговия е нова и перспективна специалност, като обучението осигурява знания и умения за правене на бизнес с помощта на бързо развиващите се информационни и комуникационни технологии. Учебното съдържание е насочено към придобиване на реални познания и практически умения по електронна търговия, с помощта на които учениците да развият предприемаческите си умения и да подпомогнат разработването на бизнес стратегия за бъдещето си развитие като стопански субект в динамично развиваща се среда. Обучението отговаря на повишеното търсене на специалисти, които освен икономически познания, притежават и компютърни умения, владеят чужди езици, могат да използват модерни софтуерни продукти. Завършилите специалността притежават задълбочени професионални познания в областта на приложението на информационните технологии в бизнеса. Организаторът на интернет приложения създава електронно съдържание под формата на тематично обособени статични или динамични страници, които се публикуват в интернет, комбинирайки компютърни технологии, текст и мултимедия. Учениците умеят да структурират и оформят текстовата информация в страниците, избират подходящи графични, аудио-видео формати, създават анимирани обекти и текст, разработват дизайна на страниците, като се ръководят от предназначението и целевата група потребители на съдържанието. В своята дейност организаторът на интернет приложения използва различни описателни и процедурни езици за програмиране, с помощта на които подрежда съдържанието и създава връзки между различните му части, като спазва установените технически спецификации и стандарти.